Става хора, аз съм Кос и това е днешния клип Survival до смърт на Ник. Аз тук играя мултиплеер с Никито 64. И Никито 64-те, помаш! И му взимам бисквитките и диамантчетата. Стига си ме ограбва, ми помага! Тук ме бият на младото навсекъде. Идвам бе. Само си взема оръжие. Ти си бързи време! Ай по-бързо! Има ли лава в този сървър? Няма никакво зомби тук има! Ало, това е! Изядох ти бисквитка. Набиено, бе! Ти си това. О, бе! Сори, върни Ма ми. нямам живот! Добре, къпни бисквитка. Искам бисквитки! Искам живот! Аз сега нямам! Ти си взел всичко! Ура! Това ще знаете! Ей! Ако му убият, дали ще дам ръвка? Не искам да го питаме. Чакай да се реджена. What the hell? What the hell, монстрите? Аз избих всичките. За всичките, там има още един. Само се страх в птицата. Крипър! Верно ли? Да. 8 крипъра! Бегай към къщата, бегай към къщата. Беги. Але, каква е къща? И аз си дресираме вълчета. Не, знаеш ли, те ще умрат без друга. Бабе. Леле, гладен си. Види леле, седици. Аз ще дресирам вълчета. Това мапа е много интересен. Ей, това е момче. Добре. Вече е мое. Куче, дръж го. Стига, бе. Чукай кучето. Не, бе, Ники. Стига, бе, човек, бе. Трябва да капнем. Да отивам да младите зомбите. What the hell? Аз ще му напада в гръб. Добре. Не, бе, нещо, напали да се луки страни. Знам така пише в мъжи. Страни, аз искам да ги бием. Аз ги бия с лука. Аз си го взех. Ауфидер Кос! Добре. Това да не е малко зомби. Ай, мрази ги тя. Крипър! Ох! Виждам овца. Само да не ме охапе като в мини пакта. Уби ли ми куче? Не, скелета губи. Абе, аз търси куче! Кой са, бе? Бих бил готов маниак. Аз съм гладен. Ето с скелещите. Приядох. Прави, толкова не беше нужно. Зомби Вилджер и
О, не атакуват заедно, бе. What the hell, маняк, аз ще го целя. Това наби с половин сърце. Сброените ще ни свършат. Имаме Diamond, може да си крафнем. Аз отивам до къщата. Скил. Човек, беше това е много забавно, така се биеме. Да. Такива мапове са ми любимите. Може Сървър се бъгва. да, май някой иска да влезне. Още скелети. Айде бе, не мога един парак да убия. Зона. Колко диаманта имаш, Ники? Аре, бе, не ги хърчи всичките! Ма, не ги кърчи всичките. Аз преработвам купчетата. Не искам нищо да преработиш от тия копчета. Той знаеш колко трудно ги е намерил. Супер, аз имам нова броника. Да, бе, виж го, остави всичките диаманти. Добре, добре. Ми пука, остави ги. И тук има броня. Гоня, че си има броня. Да ми беше казал, е. Какво да ти казвам? Твой сървър, твои са проблемите. Аз ще капна бисквитка. Не, бе. Няма се биеме, ние сме приятели. Видях, че нужда има блок. Остави го. Заповядай. Ако искаш друга броня... Да, от насло. И после какво си я мажна филики? Но зато не е добре храна става. Не бе, сандвичи сме своя шунка. Дали да Ръкс Кинг ще гледа този клип? Вале. То в Gaming Friends и се задължен да го гледа. Ако ли не? Много ме кефи, но батерията ми пада. Май трябва да изслам малко касеш се. Не виждам зомбита, не виждам мърши и той май си изхабил яйцата за това. Аманга Сара, дете при този сървър. Евела, едно нещо, едно хубаво нещо, един крипър. Disconnect сервер, Ники 64 ми изгани. Мене ще ме изгони. Окей, това ще е края на днешния клип. Те пак ме мърши с Никито. Чао.